Медитация среща с твоето висше аз. Настани се удобно, седни или легни, така че тялото ти да може напълно да се отпусне. Затвори очи, поеми бавно дъх през носа и издишай през устата. Още веднъж дълбоко вдишване и бавно освобождаване. Позволи на тялото да натежи. Няма какво да правиш. Няма къде да бързаш. Сега насочи вниманието си към дишането. Не го контролирай. Само го наблюдавай. Всяко издишване пускаш напрежението от тялото си. Раменете се отпускат, челюстта се разхлабва, челото се изглажда. Ти си в безопасност. Представи си, че вървиш по тиха пътека. Около теб е спокойно. Въздухът е чист. Стъпките ти са леки. Пътеката те води нагоре. Без усилие, без напрежение. Всяка крачка усещаш повече яснота. Скоро стигаш до висок връх. От тук се разкрива цялата картина. Долината, пътищата, завоите, всичко, което отдолу не се вижда. На този връх те очаква твоето висше аз. То е спокойно, силно, мъдро. Погледът му е ясен, пълен с разбиране, без осъждане. Позволи си да застанеш срещу него. Почувствай присъствието му. Това си ти. Отвъд страха, отвъд съмнението, отвъд бързането. Твоето висше аз вижда целият ти път. Вижда защо си минала през това, което си минала. Вижда на къде води следващата стъпка. Сега задай вътрешно въпроса. Какво е най-важното, което трябва да разбера точно сега? Не търси отговор. Просто слушай. Може да дойде като дума, като образ, като усещане в тялото. Довери се. Остани още малко в тази връзка. В тишината, в яснотата. Знай, че можеш да се връщаш тук винаги, когато имаш нужда от посока. Сега бавно започни да връщаш вниманието си към тялото, към дишането, към пространството около теб. Поеми дълбоко въздух.
и издишай. Когато си готова, отвори очи. Отдели няколко минути и запиши всичко, което си усетила. Без редакция, без анализ. Това беше гласът на твоето висше аз.